Да ни дръпнем джипа, а? А? Снимай от тук траса. Давай. На филмче, нали? Да. Така. Някой да вика. Ай, Оп! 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 Излезе му дръжката. Жото са щупи. Ами старва нещо. Нещо изтрещя примерно. Старваха зъбичка. Да. Загриви са той. Значи китайска лебедка не става. Дай! Оп! Дай! Оп! Оп! Дай, бе. Алекс. Няма го мърди той нещо, така тя забравя. Мърдале! Твоята ляга, гледай как ляга газе на по-долу. И нямаме и направо да дърпал се. Ако стискат тези въжета... Не, те не, ще сложим колан. Или колана да слагаме, да. Колана, ако трябва да се спи късичко, то още един джип ще вържим отпреди. Или бедко, ти не вършат работа. Значи махни калаха. Ще направо надал. Вижда зъбите там, как да не старва? Червено да пускам кънка. Жълти ролки. Стига. Стига. Моите въже издържах. Аз съм къпка в гаража. Кой идва тук? Папа. Папараци си идват ли? Вътре, бе. Излите му взяма. Съм дигал. Видно от някъде върят. Един тон. Дигал съм влиятелно живоли. Работа му явно. Тони 800 кола затънала.